се опитват да комуникират с нас на език, който е близък до български. Ние полагаме усилия да ги разберем, но в крайна сметка разбираме, че са написали нещо абсурдно, като например, че лабораторният диамант е бил накратко цирконий и няма същия блясък. Някакъв шеф пита как може да разбере сапфира дали е истински, не знам шеф. Третия обяснява, че синтетичният диамант няма нищо общо с истинския, качеството било в пъти по-малко. Това са абсурди. Лабораторните диаманти и натуралните, естествените, изкопаните и синтетичните всички диаманти са абсолютно идентични и те се определят от 4 C. И за да няма повече такива коментари, нека да разясним какви са тези 4 C. Това видео първото C. Карат. Карат е единствено тегло на диаманта. 1 карат 0,2 грама. Няма лабораторни, няма естествени, няма изкопани, няма синтетични. Навсякъде 1 карат 0,2 грама.